Здравейте. Какво викаш? Здравейте хора, почвам да снимам клипове отново, аз съм Добеш Матка и ще снимам само в VBOX, защото в YouTube ми се бъгна акаунта и така. Започваме да снимаме на Minecraft 1.7.10 в много хубав сървър, много добри админи, хостър е много добре се грижи за сървъра и така. Ето, сега ми се пуска Майнкрафта. И да речем един. Така и сега. Почва. Здравейте отново. Това е сървър, това е Shadowcraft. Ето го и един админ. Къде се загуби? Ето това е един админ. Това са тук неговите кончета. Общо взето това. Тук има още една конюшня. Ето това е къщичката отвънка. Отвътре си има честове и всичко. Ето го заведеното. Ето. Общо взето това е развитието ми. Ето го. Това ми е развитието. Ще дам линк, ще дам IP-то долу в описанието на сервера, защото сега не мога да го пускам. И ще снимам още клипове в този сервер, защото просто много ми се хареса и общо взето е това. Ето ще ви покажа и спауна. Това е спауна. Има Warp Time, PvP и тук фри неща, ето тук. Ето. Ето това е спауна. Има си ларпове. Survival, Event, Minigames, Paintball и така нататък. Това общо взето. Не влизат много хора, но пак. Добре. След малко мисля да приключвам, защото мога да качвам само по малко клипове. И с един приятел в момента си говорим. Кажи здравей. Здрасти. Ето, това е той. Това съм аз, моето развитие. И чао от мен и от него.